de Мосен часа, ке Андрея ми вика, Цани, ти ми би рекорда на фристайл. Защото не съм спряла да му обяснявам как да работи с телефона си, че имам нов телефон. Е, не знае как да работи с телефона си. Е, после накрая той ми вика, Цане, ма бати, маскът съм на половин шише ракия, ма какво мога да разбера? И аз викам, а бе, батко, ти затова вика ми изчезва. Той по някой път ми изчезваше, а той се крил да си попива ръки. О, Божичко! И Андрея, защото разбира български, вече нищо не мога крия от него, той си казва. Е, като се засме, камарашка се засмел, вика, о, майче, сева, то твоя батко на половин шише ракия, ама ти като приказваш. Ама ти знаеш, че... Ама ти знаеш, че... Не... Ама ти знаеш, че... Не...